когато те те научат на тайните на писане на сценария, такъв определено има. Когато видиш собствените си визуализации в главата, как излизат в един момент на екрана, това вече ти действа като магия, особено пък на един млад човек, който е на 20 няколко. Може би комедия се прави най-трудно. И с Генчо, когато си говорихме, и с Любо Нейков, причината за това е, че когато излезете навънка сега от тая стая, лошите неща, които ни заобикалят, са в пъти повече, отколкото хубавите. И затова е, както казва Любо Нейков, световно постижение да накараш някой да се усмихне нещо. Това, което аз слушам от вас, съм абсолютно убеден, както и лектора преди мене, че той толкова много си обича работата, че някой от нещата е съгласен да ги прави така за собствено удоволствие. Така ли? Разбира се. Започнах да създавам собствен продукт и в един момент установих, че след като обиколих всички телевизии, там ми поискаха да направя едно демо. Направих първия си, може би да кажем, филм. То беше демо, 67-минутна продукция, която се казваше Канал Минус и която беше с много интересна идея. Тогава работих с, може би познавате този артист и режисьор Стефан Динолюбов, познати от Клиника на третия етаж и на времето през 90-те години водише едно предаване събота късен следобед. Тогава беше с дълги коси. Много добре работихме с него, защото той от 1 лев от бюджета такава правиш нещата, че на екрана да изглежда цяла едно сме вложили 10. Видях тази магия пък на киното, не на телевизията, а на киното. Защо тя е по-различна от телевизията? Защото може да видя в реално време реакцията на хората. С едното филмче, което е 11 минути, отидах на Международния фестивал за късометражно кино в Балчик. Това беше 2006 година, на 4-тия тогава късометражен фестивал, че тогава бяхме номинирани за най-добър български филм сред първите 12, като селекцията беше от 1424 филма, нещо подобно, сега цифрата не я помня, но все пак това си беше интересно. Тогава там запознах с едно момче, което също представяше своя късометражен филм, Аспарух Йорданов, с който, благодарение на... Тогава нямаше мисля Фейсбук 2006 година, може би по скайп или по електронни почти и така нататък, ви по-добре сте запознати, започнахме да си пишем. И в него назря идеята ни да направим една съвместно българо-английска продукция. Аз после кръстих варненско-лондонска, защото нали, всички български продукции, или българо-английски, или българо-немски, или българо каквито ще да са произведени в София. Ние във Варна си нямаме кино и аз във Варна да си имаме първия произведен пълнометражен филм. Един продукт, за да се получи за една фирма, за да работи добре, е необходим един много силен екип. За мое щастие, въпреки малкия бюджет, аз имах един много силен, изключително силен екип, който дори ме очуди. Оператора ми, Йордан Колев, той снимаше по 16 часа на ден. Аспарух Йорданов, продуцента от английска страна, каза, то с пари всеки може да направи нещо, нали? Но ние направихме нещо като и с ентусиазъм и разбира се и като професионалисти, които всеки един от нас е работил в тази сфера. Така се появи на бял свят първия пълнометражен варненски филм. И моята цел беше в община Варна, хората в общината, хората в града да знаят, че във Варна някои неща, които се случват само в София, се случват и тук. Каза Киноцентър Варна, това е всъщност марката и защо е написан по този начин. Защото на ми се ще, може би от любов към града, когато правя нещо, то да се идентифицира с моя град. Нали? То може би звучи като оксиморон, киноцентър и Варна, но факта си е такъв, че такова животно има. Да, и знаете, че зад него стои наистина един ентусиазъм и една много голяма любов към града. Не е достатъчно единствено и само ентусиазъм, нали? Парите, които аз ги говоря от джоба си, нали, да се случат. Казах ви едно от нещата и тук говоря точно за допирните точки между нас, които го видях. Работа в екип. Може би това нещо на вас ви е много добре познато. Следващия филм, който смятам да направя, това е за Златното съкровище в Варна.
Discovery, с възстановки, с по-разчупен, по-динамичен, с един хубав сценарий, който да гали ухото, нали, а не да го натоварва, за по-лаици. Наистина много интересни научни открития за това съкровище са намерили. Аз само може да те попитам нещо. Морето не е достатъчно. Може да резюмираш какво трябва? Само с едно море ние не можем да кажем, че сме столичани или че не сме провинция. Необходимо е да има култура. Култура във Варна има, но не е в този вид, в който примерно аз искам да бъде. Защото аз искам да е малко по-отворена, да е малко по-комерциална и тя да се вижда. Аз затова се радвам на успехите и на Мишо. Ето той е в България. Вече направи доста връзки и контакти с американски продуценти и с него замисляме някои неща. И така, надявам се Варна да продължава да създава филми, клипове и тук нещата да се случват.